Здравейте! Аз съм Христофор Бунарджиев, главен изпълнителен директор на Bull Agro Group Holding. Една компания с повече от 20 години история, толкова колкото е въобще историята на частния бизнес в България. За мен винаги е било най-важно и винаги съм твърдял, че ролята на екипа, на хората, това е най-големият актив, който имаме в Bull Agro. Затова всеки един от нас в това, което прави, във всекидневната си работа, доказва с гордост, че е част от един сериозен, професионален и успешен екип. Ние избрахме за наша професионална реализация работата в областта на земеделието, селското стопанство, като стратегически отрасъл за развитие на страната ни. Страната ни е дарена с прекрасна природа, с плодородна земя, с изключително географско положение в югоизточната част на Европа и най-вече с изключителен теруар за производство на селскостопански продукти. България произвежда два пъти повече пшеница, отколкото потребява, три пъти повече слънчоглед, отколкото потребява и това и дава възможността да бъде един сериозен експортьор, играч с международно значение на пазара на зърно в света. Затова изчитам, че перспективите, които дава компанията, възможностите за развитие на всеки млад човек или всеки решил да промени професионалната си кариера в една компания с доказано бъдеще и с стратегическо разпределение и разположение в страната, с повече от 14 офиса в цялата страна, с екип, който всеки ден в това, което прави, доказва гордостта си, че е част от един успешен екип. А какво ми харесва да работя във фирмата? Това, че постоянно се налага да пътуваш из страната, запознаваш се с нови хора, с тяхните проблеми. Работя най-много с търговските представители. Те са 11 човека в цялата страна. Винаги можеш да разчиташ на тях, на тяхното приятелско рамо, на тяхното съдействие и на тяхната подкрепа. Във фирмата съм вече приблизително 3 години. При това съм бил в една от конкурентните фирми, която е в бранша на Bull Agro. И там натрупах така известен теоретичен опит. След като дойдох тук, натрупах изключително много практичен опит, което е изключително полезно за един служител и за така неговата кариера. Колегите са готини, колежките са още по-готини, изключително професионално се държат, много компетентни са. Човек наистина може така да придоби страшно много практичен опит покрай тях. Харесваме динамиката. Харесваме помощта, която фирмата оказва на кооперациите. Харесват ми взаимоотношенията с колегите. Не само тук, които са в офиса, но с колегите, с които работя по кооперативните стопанства. До сега аз не помня фирмата да е казала нещо и да е отстъпила от това, което е обещала на арендаторите или на кооператорите. Работя в Bull Agro от 2 години. Работата ми харесва, защото не е монотонна, е изключително интересна и динамична. Екипът е страхотен, колегите са много отзивчиви, изключително добри специалисти и много компетентни. Харесва ми, че компанията непрекъснато инвестира в обучение за повишаването на квалификацията на служителите. Във фирмата работя от 93-та година и продължавам да работя и да остарявам във фирмата. Никога не съм мислила, че трябва да напусна фирмата, защото смятам, че попаднах на мястото си. Тук мога да следя всички новости, които излизат в нашата област, в селското стопанство. Не само препарати, семена, също и техника. Екипа ни е изключително сплотен и е от специалисти, добри специалисти, на които можеш да разчиташ и за консултация, като между колеги. Това нас ни кара все повече и повече да ставаме все по-добри, все повече знаещи, за да избират точно нас. На работа съм в фирмата от година и половина, сравнително нов член на екипа на Bull Agro. В колектива човек се вписва лесно, бързо, защото всички са изключително отзивчиви,
професионалисти, искам да подчертая, изключително добри в своята работа и в своето отношение към хората. Всеки резултат, който постигаме тук, е благодарение, аз и за себе си го твърдя, на това, че работим в отбор. Част и то голяма част от дейността на Булагро машини, това е Булагро машини сервис. Там е съсредоточена дейността по сервизирането в гаранция, извън гаранционното обслужване и ремонта на машините, които продава Булагро. В тази връзка Булагро машини е втората по големина, като брой хора в холдинга. Екипа е голям, граден е през годините, като последните нови назначения, които въобще в Булагро бяха направени, бяха в Булагро машини. Булагро е една компания, която е създадена преди 20 години и нейните особености, за разлика от редица други компании, не само в бранша и въобще в общата икономика на България, че тя е компания много добре структурирана, много добре подредена във вътрешната си структура и най-вече от нейното основаване и нейния основател, господин Христофор Бунаджиев, е насажда и ние поддържаме вече тези идеи за едни по-специални отношения, както в колектива, така и по отношение на клиентите, с които работим. За тази цел, персонала, който подбираме, поддържаме и така сме обединили около нас, трябва да притежават две много важни качества. Да умеят да работят като самостоятелни играчи. Ние разчитаме много на самостоятелността, на инициативата на всеки член на нашия екип. В съответния си регион, където нашият колега се подвизава, където работи, той трябва да бъде олицетворение на нашата компания, със своите собствени решения, със своята самостоятелност. От друга страна, на другото, което много държим, естествено е на екипният принцип на работа. Никой отбор от ярки индивидуалности никога не може да бъде толкова успешен, ако това не е съчетано и в една обща политика, едно общо поведение на екипният състав. Поради тази причина, вярно, че системата на подбор на персонал при нас е доста осложнена, но в крайна сметка ние така гарантираме за фирмата, че подбираме хора, които да пасват в общата философия, изградена на всичките тези 20 години, но и от друга страна гарантираме на потенциалният кандидат, че влиза в един колектив, който е подбран точно по същия начин. Обичаме хора с мисъл. Нека всеки да мисли няколко крачки напред в конкретната си дейност, в конкретната си сделка, но и в същото време винаги да има представа с какво допринася и за доброто на цялата компания като имидж, като финансови резултати, като развитие за бъдещето. We'll be right back.